И здравейте хора! Днес ще играем Fortnite и ще играем по-скоро мод, нещо подобно на... Всъщност не знам на какво е подобно, но да, сега ще видите какво ще играем просто. Някакъв мод с колички, който доста харесвам. Играл съм 3 пъти сигурно. Просто ми допадна и реших да ви го покажа, защото на мен доста ми допада, харесва ми. Всичко е окей. И така, да ви питам как сте, мили хора, добре ли я карате? Аз не съм много добре, ама реших да ви направя видео, защото няма как просто. Смисъл има, обаче що да ви оставям без контент, като мога да ви дам нещо. Може би не перфектно, но нещо. Та така, хора. Малко бавничко зарежда, или поне на мен така ми се струва. Сега ще започнем. Всички изглеждат доста слаби. Освен тия отзаде. Това ли е моята кола, бе? А, не. Мислех си, че е черната. Викам си, бати яката кола. После ще се наложи малко да намаля звука. Защото се чува малко прекалено. Гледайте какво се случва, майко. Така, на първо място сме, дами и господа, извинявам се, че не говоря, просто супер много се стреснах тук какво ще се случи. Успях да взема първото място и сега съм на второ. Ще се опитам да се задържа на първо. И мисля, че ще се справя доста добре. Няма по-добър... О, я стига! Много говоря, много говоря. Много ми знае устата на мене. По-бързо, по-бързо, по-бързо. Добре, това бях забравил, че мога да го правя дори. Но се радвам, че се сетих. И пак го пропуснах, бе. Май прекалявам с този буст и до никъде няма стигна. Хайде, хайде. Успях ли да взема трето? Не. Еми, пето място не е чак толкова зле, дами и господа. Не е чак толкова зле. Чакайте само да намалим звука, защото не ми е приятно. Така е доста по-добре.
защото се чуваше много силно наистина и не ми харесва. О, не, глупости, не искам да спектейтвам. Следваща игра. Не се справихме много добре, не се справихме и много зле, защото пето място ние просто загряваме все пак. Какво да ви кажа? Просто загряваме. Мисля да изиграя още една, нали тази, която пускам. И може би ще превключим на малко Battle Royale, за да има разнообразие, да ви е весело. Защото аз обичам да разнообразявам в клиповете от една игра направо в друга понякога. Ще видите как ще е. С времето. Опа. Тук питах няколко хора дали ще влязат в форт, обаче майсто каза, че няма да може да дойдат. Заети са. С нещо. Винаги някой е заед с нещо, дори аз в момента съм заед с това да ви правя видеоклип, за да се веселите. Но на мен всъщност ми е забавно, защото аз наистина ми харесва да го правя това нещо. Така и така, ако не правих клип, щях да се разцъквам, така че реших просто да ви предоставя и на вас малко забавление, тези, които не могат да разцъкват или тези, които просто искат да гледат вместо да станат и да играят, защото има и такива моменти. Аз лично понякога съм така и е съвсем нормално, нали, според мен, да се случват тези неща. Хора сме все пак. Няма какво да се лъжем. Аз съм на 8-о място, дами и господа. Видяхте ли какво правя? Аз буквално забравям да говоря от самата игра, защото много, нали, се старая да взема добро място и всичко да изглежда както трябва. Не знам на кое място съм, на четвърто, на второ, дори не знам как стигнах до трето място. Стига да е, как му отминават? Колите им просто са по-бързи, по-апгрейднати са. Като за супер бавната кола се справям чудесно, между другото, не знам дали забелязвате. И това на мен ми е сигурно четвърта игра на самите колички като цяло. Дори не знам как се нарича, но си ме кефи да подсъквам това нещо. Мисля и че си личи от самото какво направих. Не, аз няма как да го взема посмъртно. Аз просто няма шанс да го взема този рунд. А то няма да има следващ. И минах по дългия път, аз съм... Няма. Девети завършвам, това е. Няма какво да се бавим, дами и господа, разбрахме, че съм голям слабак, но това няма голямо значение. Важното е, че се забавлявах, макар че ми е тъпо, че загубих, ама нищо. Другия път. Но
следващото видео може би, но не знам. Мисля следващото видео да е на CES. Напишете долу в коментарите на какво искате да е следващото видео. Аз доста трудно се изнервям между другото, обаче като се изнервя става лошо. Почват едни хубави неща да се правят. Абе, весела работа става, наистина весела. Но не обичам да го правя като цяло, да видим кой играе, кой мога да добавя. Ами, ето вижте ми френдовете хора, аз буквално нямам почти никакви френдове. Да видим какво може да поразцъкаме Zero Build. Естествено ще играем на Zero Build, защото аз не съм много добър в сторенето. Аз нали отскоро играя все пак. Проявете малко милост. Защото да. Между другото, ако искате, може да се абонирате с камбанката. Долу вдясно ето тук, следете ми мишката, долу вдясно ето тук някъде трябва да имате такова бутонче, което просто като го натиснете, се абонирате. Да го знаете това нещо, не е нужно да излезате директно от клипа, докато ме гледате. Просто и тук долу вдясно някъде имате копче, което съм поставил, на червено, на което пише subscribe, абонирайте се. И просто го натискате и сте готови, продължавате да гледате видеото без никакви проблеми. Мисля, че е активно и за Android телефоните, а не само на компютър. Поне така мисля, ама да знам. И не се тревожете, че ми забива, сега ще го оправим. Защото понякога, нали знаете, има си неща, които трябва да се поправят малко. Да пипнете тук, там, малко по-натам. Цветовете 60 FPS. 60 кадра в секунда мисля, че са добре. Unlimited не мога, братле, да игра на Unlimited. Но 60 кадра в секунда определено трябва да остане, защото няма как просто. На 30 кадра в секунда да играеш Fortnite е тегава работа, наистина. Извършват се много повече кадри в играта от 60 за една секунда. Но важното е, че може да се изпълнява и на 60, което според мен е доста добре. Тук обаче има доста хора. Добре, изчезнаха, спрях да ги чувам. О, не, върнаха се. Леко ми лагва сега, докато ми загрее компа. Ето вижте какво се случва, докато ми загрее компа, дами и господа. Помпата. Добре, защо ми лагва? Не знам дали видяхте, но му набих 125 и той не умря. В смисъл, заби ми и го видях. Взимам абсолютно всичко, за да може, ако има някой, просто да се чуди какво става. Без оръжия, без абсолютно нищо. И се вика, той е the best player тук. Докато всъщност не сме the best player. Това е Unlimited. Аз ви казах, че ще дойде някой. Аз за това го сложих това нещо, защото ще ми спаси задника. Аз знаех, че това нещо ще се случи. Аз виждам напред в бъдещето, между другото, ако не знаете. О, тия ми трябват на мене. Ела тука. Чакай. Ела. Взех ли ги или не ги взех? Не ми изписа нищо. Дано да съм ги взел, защото ми трябват. Браво, машинки. Между другото, това е много готино куфарче, аз много го харесвам. Постоянно ми спася задника. С най-добро това така. Най-добрият мерник, между другото, е това. Е обикновения, който по принцип си ползвахме едно време. Въобще не знам защо добавиха други мерници, след като това билайк е най-добрия.
Това е класик, който просто не може да се замени по никакъв начин. Поне според мен. И ако го махнат, според мен ще загубят още доста. Още доста хора. Някой стреля. Аз даже го видях, ама такова страх ме да... Ела тук, ти шматка. Видяхте ли какво направих? Вие не можете така. Вие не можете така, батко си. Кой е да без плеер, Кой е да без плеер? Аз съм много ясно, аз съм. Малко ми се спинка, даме господа. Наистина ми се спи. Ама няма какво да направим. Такъв е живота. Няма и с кой да поиграем. Да ни поразвесели малко. Поживо, поздраво, някой друг път ще има с кой, но сега няма. Малко тъпичко. Пишете долу в коментарите, вас кефят ли ви тия моторчета? Мен лично ме кефят. Нали, без това де. Доста подскачат като цяло, но са добри. Кефят ме. Ето това е готино. Примерно, ето това е много яко. Чакайте, аз сега ще го убия, той не знае. Той не знае, че аз съм the best player. Той не знае, че аз съм the best player, дами и господа. Видяхте ли какво става? Леле, побърках го от крушуми. Той не знае, че мога така. Това ме кефи повече. Ама... добре, мерника е доста... Кой ме стреля? Откъде дойде това? Видях го. Шматка. Знаете, че не съм най-лошия играч, защото аз съм най-добрия. Мисля, че това е ясно на абсолютно всеки един. Просто няма по-добър от мен. Къде отиде това? What? Къде изчезна, бе? Не, бъгна ми. Това дефолт моби. Бах ти слабак. Аз щях да го убия, наистина. Как ме боли рамото. Изморен съм, хора, наистина. Наистина съм изморен. Не знам как ме чуете, не знам как виждате. Видеото сигурно не е чак толкова добро, но за сега с този комп това мога да си позволя. Ето тук изпуснах си това. Ще събудя хората и после не знам какво ще правя. Абсолютно никой не ми отговаря за Fortnite, хора. Това е ужасно. One в one Zone Wars цъкат. Или 4 в 4. Тя по принцип са добри пичаги. Харесва ми да разцъквам с тях, но аз не съм толкова добър. И естествено няма как да игра с тях постоянно. Да видим какво ще подцъкаме, дами и господа. Това не знам какво е. Идея си нямам. Хакер. Ние не сме хакери. Зомби Тикон. Нано хора, много ми се спи наистина. 66 стаи bedrooms.
ще го изиграя сам. Наистина, мен ми допада да играя Bedrooms. Да видим докъде стигаме с видеото, обаче колко време. Тъмам да стигнем до 300 ниво на Bedroomsa. И може би ще преключвам, защото като цяло да. Много ми се спи, не ми се занимава по принцип да правя видеото. Но така или иначе ми се разцъкваше просто на нещо. Просто не ми се снимаше, но ми се разцъкваше. И викам така и така ще разцъквам. И си свърша работата поне. Свърши ми чайчето, дами и господа. И да ви напомня, пийте много вода. И се абонирайте. Защото ако не се абонирате, познайте какво ще стане. Водата ще свърши. Ще спре. Навсякъде. И така, дами и господа. Радвам се, че се абонирахте и водата няма да ви спре. Защото трябва да пиете много вода. Колко е жълто. Направо заслепяващо. Да видим тук сега. Ключе. Взех ли го, бе? Аз не го взех. Дай ми ключе. What? Бъгва. Не ми дава ключа. Хора, това бъгва. Не. Просто ключа е невидим, не ми бъгва. Ясно. Тук, доколкото помня, вчера го играх, така че до 15-то ниво ще ни бъде лесно. Тук не помня какво се правише. Май тук някъде имаше нещо. Или не. Някъде отзад беше или тук, не помня. Имаше нещо в колите. Отново. Поне така си спомням, пък сега да знам. Не е в тая. Не е в тая. Не. Добре, бе, имаше нещо в колите, ама... Къде, какво беше? Не помня нищо. За точно това тук не помня абсолютно нищо. По лампите няма нищо. Ще се затрудниме, хора. Тук ще се затрудниме. 100% съм сигурен, че беше от тази страна някъде. И е в тази кола сигурно. Или в друга. Не. Беше тук някъде, ама сега къде е? Един господ... ето го. Ясно, ясно. Забрах за дупката. Сега тук, доколкото си спомням, беше кошчето. Какво правя? Довиждане. Тук май също беше някаква картина или друго, не помня. Тук не си спомням наистина какво беше. Картина ли беше? Какво беше? Не помня. Цвета ли? Картина ли? Имаше нещо. Имаше нещо, ама какво беше? Хора. Яще много плодове, за да ви е по-добра паметта, че гледате какво става. Вчера играх, сега не помня какво се случва. Не трябваше ли да скоча тук? Олеле, май ще заседнем. Много тежко. Що не се отваряш, бе, братле? Отвори се, бе. Дали не беше камерата? Не. 100%. Стената. Добре. 100% е тази стена. Добре, 100% е тая картина. Добре, 100% е тая картина. Добре. 100% не знам. Тук няма нищо. Тук и тук няма нищо. Заклещих се. Добре, тук е. Добре, не е тук. Някъде в стените сигурно трябва да се мушна. Добре, аз съм гений.
Аз съм уникален гений, хора, просто. Така, тук доста е лесен по принцип, но отнема време да се сетиш точно кое къде е. Добре, че вчера го играх и знам горе-долу кое къде е. Естествено не помня всичко, но помня някакви неща. Мисля, че беше тук. Да. Тук какво беше сега? Тук наистина не се сещам кое какво беше. Това? Не. Ето го отпред. Добре, че го видях. Сега ми трябва това пате тук. И изчезваме. Продължаваме нататък. Спомням си какво беше тук. Мърдаме това тракторче. Влизаме в порталчето. И тук сега. Тук кокошче. Абе, помня го е, хора. Не съм чак толкова дърт. Наистина помня горе-долу какво се случва. Даже и тук си спомням заради стълбите. Какво точно кое как трябва да направя. Направя от първия път. Изчезва и кашон. Аха. Те кашони ще ми крият тук. И тук сега какво беше? Не помня наистина. В картината сигурно. Да. Друго. Не е тук, не е тук, не е тук, е тук. Окей. И сега какво? Аха. Отвори се. Добре. Това не го помня, защото вчера го отворих и човека, с който го играх, директно падна. В тоалетните няма нищо, поне така помня. Ето това тук е отзаде. Ето тук някъде мисля, че беше. Да, точно отзад, където не можеш да го видиш. В какво трябва да се превърна обаче? В пате. Ай сега. Да самушнем тук. Ари бе, вземи го е. Така. Помислих, че ще остана патка за винаги. Какво беше тук сега? Горе, ясно. Като видях, вчера и там се стъкнах и не можах да изляза 20 минути и успях да видя това там горе. Какво? Как не се хванах? Ута. Сега си представете да не мога да стигна до там. What? Не. Шегуваш с мен. Няма как да не стигна, нали? О, добре. Щупи са. Щупи са. Пусни ма. Добре. Оплаших се, че ще остана там за винаги. А тука представа си нямам. Тука с отборника ми го намери. И успяхме да минем, ама аз никаква представа си нямам. Сигурно това тука. Не. Дъската? Не. Сигурно картината. Не. Букука. Тъй като гледам явно е букука. Ама не. Да, чакай. Ясно. Ето го. Така, тук много добре си спомням, защото го търсих доста време. Вчера го търсих 15 на минути. Добре, че го помня. То тук кода май беше 1.3. Да, аз директно помня без да търся бележките. Така, тук сега какво беше? Тук търсехме нещо, ама... Какво беше? Не е тук. Беше някъде из топките, почти съм сигурен. Почти съм сигурен, че беше някъде тук. Там има нещо. Какво е това? Нещо по книгите, сигурно... Не хора. Наистина представа си нямам. Вчера се качих тук, стоях малко, огледах и след това не помня как го намерих, наистина идея си нямам. Сигурно това трябва да го ударя по някакъв начин. Или пак това да го ударя по някакъв начин. Тук има нещо. Ама не е за мен.
А тук, може би, ето тук, забито някъде. Не. Наистина, идея си нямам как съм го минал вчера. Трябва да помислям, хора, трябва да помислям наистина. Там горе. Аз се качих, ама нямаше нищо. Пак те да знам. Тука. Окей, добре. Изплъзнах се. Яко. Сигурно тук някъде трябва да се мушна. Или пак да направя нещо. Та кукичка. Или пак да ударя това. Не. Наистина представа си нямам. Тук е, сигурен съм 100% ето го. Видяхте ли просто? Аз знам бе, човек. Знам, че е тук някъде, ама не знам къде. Разбирате ли какво пръсвам? Тук май търсехме домат и май беше тук. Добре, не е домат, ама е червено. Брой са. Влизаме и спомням си, да. Дупка. Така, продължаваме нататък. Тук май ни трябваше банан. Банана беше ето тук. Вижте колко добре е скрит. Взимаме си едно бананче. Изчезвам от тази килия. Така, друго. Тук не се мъчихме, така че е лесно. Спомням си го това, защото ме измъчи. Чашка. Минавам от тук и продължаваме, дами и господа, наистина доста интересно. Това е доста добър escape room, лично според мен е добър. Отнема време, заблуждавате. Ако имаш проблеми, сигурно някакви, това ще се отрази доста добре. И тук вече не помня, защото ние тук спряхме миналия път. Миналия път ние тук спряхме с френдото ми. Така че наистина не знам. Тук вече трябва да мислиме. Трябва да ми помагате. Да пишете в коментарите нещо, ало, тук как, какво, защо. Ако съм пропуснал нещо, а вие сте го видяли, можете да се обадите, няма ви набия естествено ся. Може да кажете, ама ти го изпусна, там беше ли нещо. Ама наистина не виждам нищо за момента. Под масата, йок. Ясно. Под масата беше. Добре, продължаваме ли? Продължаваме. Не. Ясно. Сетих се. Ето го. Отварям си вратата, изтичвам да не се затвори. И съм тука. Сега от тука горе има ли нещо или не? Явно горе няма нищо. Тука въглища. Не ми трябват въглища, иначе благодаря. Нали, no проблем. Много ми е забавно така, като не знам какво правя. Там горе обаче нямаше нищо. На полеля също няма нищо. Тук отзаде също няма нищо. Тук също няма нищо. Ето я дупката там отсреща. Тя се вижда само отгоре. Тук трябва да има нещо. Или пък няма. Интересно. Наистина интересно. Щом го няма там, къде е тогава? Се кача горе. Аз съм the best player, хора. Аз съм the best player. Това го направих без да искам. Наистина. Тук не виждам нищо. Удари, отвори. Туалетна, има сапун. Не мога да го взема. Туалетна, няма да мия. Ясно. Продължаваме в тунел, като змия, да си свършим работата. Тук има нещо.
Не е за мен 100 Злато, бутонче. Отваряме, падаме долу директно. Тук какво има сега? Проход, ясно. Директно го намерих. Ареде, как ще се качим обаче? Добре, успях. А сега какво правиме? 100% не е от тук, това е заебавка. Няма как да мина оттам просто. В коша за буклук. Не. Няма нищо в коша за буклук. Тук нещо. Знаех си. Ето. Тази миниатюрна чашка ще свърши работа. Опа. Ай сега. Скок. Скок. Готови сме, дами и господа. Тук няма нищо. Тук няма нищо. Няма нищо. Няма нищо. Не виждам нищо поне. Дарца. Нищо не става като го чукнеш. Отдолу няма нищо. Дупката, от която дойдох. Тук не. Камерата, ако ударя, примерно. Отгоре няма нищо. Това ще бъде сложно, наистина. Тук ще се... ето го бе. Само че как да... Добре, чао. Беше лесно. Беше наистина изи. Не знам за вас, хора, аз много обичам да разцъквам Bedrooms. Ако не знаете как се казва, така се казва Bedrooms. Тук има някаква пат. Стига бе. Аз съм гений, човек. Аз съм гений. Тук добре в кашона. Нищо. Тая стая е просто така. Декоративна. Да видим тук какво става. Всичко е заключено. Какво ми трябва? Карта. Котешка карта ми трябва. Аз все още мога да мина от тук, или? Да. Чакайте сега да не прибързваме, защото котешката карта може да е тук. Така. Като гледам, определено не е при гумите. Тук някъде... Не. По кашоните, зад кашоните. Има нещо черно там, ама не знам какво. Ами определено не е тук. Някъде с букуците... Не. Друго. Не, наистина не знам къде може да е. В този буклук? Не. Да гледам телевизия, може би. Ще помогне. Нещо. Тук отдолу има нещо. Това е килима, бе, брат. Тук отдолу има нещо, викам. Има главата ми. Добре, къде да го намеря той сега? Тигани работи, ау. Тука? Не. Тази стая... Със сигурност трябва да е тук, няма как. Тук има някакви работи. Чакай сега. Застани, казах. От тук, добре. Ма никак не помагат тия гуми, бе, брат. За какво са тук? 100% има някаква уловка. 100% хора има някаква уловка тук, ама... Не виждам, наистина не виждам нищо, което може да ми помогне тук. Дали не трябва да мина през някоя друга стена? Или да го прескоча? Не мога. Или да скоча тук, примерно. Също не мога. Тия гуми не помагат по принцип по никакъв начин. Добре, явно не е така. Няма да стане. Тук също няма нищо.
Помогнете ми, хора, наистина не знам какво да правя. Загубих се. Край. До тук бяхме с клипа. Еми, не знам, хора, наистина не знам. Явно сме до тук с клипа, защото не знам как да продължа, на къде да тръгна, какво да направя. На кружката, не на кружката, няма как. Еми, добре, хора. Радвам се, че се видяхме. Абонирайте се за канала, ако искате да виждате още видеа, още неща. И пишете в коментарите на какво искате да е следващия клип. И до скоро, хора.